Богатството на народите е най-известният труд на британския економист и философ Адам Смит. В него той за първи път застъпва дедуктивният метод, който тръгва от природата на човека, както и неговите егоистични мотиви, които управляват общественото производство. Това е една от първите книги по економика, която привлича вниманието на обществеността. Неформалният стил на Смит и неговото безстрашие в критикуването на глупостта на управляващите и развращаващите ефекти е ясно показан тук. Как една нация може да стане богата? Смит предоставя проста рецепта за това как страните могат да станат богати, като започват с това, че техните граждани трябва да станат добри спестовници, а след това да инвестират тези спестявания към продуктивни цели. Или пък, какво не трябва да правим? Това е да грабим, да водим войни и да търсим материалното. Например, ако човек харчи парите си за лукс, вместо да трупа капитал, то със сигурност ще дойде денят на финансовата разплата за него. А какви други мъдрости е написал Адам Смит, разберете в книгата Богатството на народите.